Здравейте, ние сме от агенция IV Home, град Плевен. Намираме се в момента в централната част на града, като ви представяме един имот за продажба, или по-точно етаж от къща. Както сами виждате, имота е с доста високи тавани. Общата площ на имота, който се продава, е 91 квадратни метра. На отопление ТЕЦ и централна топла вода. Стаите са доста големи като площ и придават усещане за доста голям простор. При интерес от такъв тип имоти може да свържете с нас на посочения телефон.